Предлагаме под наем стилен двустаен апартамент в квартал Сарафово, град Бургас. Жилището е 63 квадратни метра, разположено на първия жилищен етаж в модерна луксозна сграда. Интериорът е изцяло дизайнерски, просторна всекидневна с кухненски бокс и трапезария, уютна спалня, баня с тоалетна, тераса и удобно входно антре. Апартаментът се отдава напълно обзаведен, оборудван с висок клас електроуреди, климатици, седомиялня, пералня, сушилня и всичко необходимо за комфортно ежедневие. Сградата е нова, с поддържани общи части и съвременна визия. Локацията е изключително удобна, само минута пеша от пристанището и 5 минути от плажа. Районът е тих, престижен и предпочитан за живеене с бърз достъп до магазини, заведения и транспорт. За повече информация и оглед свържете с нас, Наталия Холм, вашият доверен партньор в имотите на Бургас и Южното Черноморие.